Тогава да имам същ персонал, къл не има. Същ персонал, да га. Що не си готов, къде, мое? Какво не е по-малък за това? Що не си готов? Що не си дошъл, се обвиш, се оправи, си готов. Сега, с една ръка, дай му каската. Че да му пускай. Пускай, че върни. Слагаш каската и плуваш по дъното. Намокри си първо маската. На плюнчия. Плюй на децата. Гляваш, така, е, виж. Виж, има видимост тук. Размажи. Така. Изпускай ли вода маската? Малко. Дай да стегна тога. Първо ще сложиш маска, после каска. Па се е антър. Ай, твори! Чакай! Може, ако си е бъдам някъде, бе? А, то е аз бъдам. И после ще върнем по тъмно, ясно ли? Да не си ми излеза. Чакай. После им слагам въжението между нас. Ясно ли? А? Въжението между нас, ти стържи за него и аз. Окей. Okay. Готови ли сме? Напусти автомат. Да. Лапай. Лапай. За тип. До мен. Лапай. Лапай. Ей, тук е, че няма нужда, само трябва да върти онова. Няма нужда кърт тук да спадне нивото. Това трябва да спадне. Thank you.
сега на вашето пулсо. Добре. Ай, на пулсо. На блюдо. Айде. И... Замахна автомат. Какво? Сритама ми падна автомат. Ама защо се плуташ в мен? Аз въобще не виждам какво правя. Ами... Прави нещо. Само... Ай, Цецко. Това е само слухва. Това няма и мене така. Я, чакай, ще седай тук. Йордано, ден. О. Леко, леко с манометр. Работиш ли? На густра автоматата. Не. Не. Запис. Един път. Показва ли? Я снимай. Да. А? Снимай. Ай, съставам се с апарата ли? С шкафове. Зажигания, пиши ли? Не, батериката показа нещо, някакъв индикатор. Я. Сега натисни един път още. Е, Сени, аз ди телефон и снимаш с фори дваната. О! Дай, снимай. Аз снимам в момента. Сега свете ли червено зажигание? Запис пише. А, така. Ама без ово стоиш, не снимай тук. Да ти светна ли на... малко така. А, чакай, не. Да ти светна ли на аварийни? Там, там. Гледай там. То се виж. Ама ти снимка ли? Аз ли? Аз съм сам. Или той? Той си снимали. Той си снимка. Луди, млади. Измахте всичко. А що не си излия бутушите? Значи толкова не стихи да гадя сенка фърли колани. Е, бати кучето, аз съм чува казан да събирам екипировка и да купувам. Да гадя той фърли колана като абсолютен гъс. Бати идиот. Своята любов. Ще си пакас! Ще опрея мокър!
време ни отиваме на племе. На село ли отиваме? Кажи къде отиваме. Чули? На София. Абе на село отиваме. При кое? Я кажи при кое отиваме на село. При баба Боби. И при кое други? Ама обърни се тук да те видят. Тук на камерата гледай. Я кажи здравейте. И при кое отиваме още? Кое е на село? Баба Боянка. Абе някои други баби има. Има и други баби там, нали? Други баби там. Я тук, я гледа да се снимаме двама. Гледа там да се снимаме двама. Няма го никакво сега. Къде си, Пети? Ей, ма сам две зивки. Те какво ли се помогба? У нас дава с кучата. Какво направи с детето ми? Боже. Пискаме. Но искаш да пискаш? Не, не, нещо. Не, май срали си? Типа не се чува. Чекай, донесете тежерката. Цунка е кот. Кот е? Я го цунка. Цунка е готовка. Ме що фърли така котито? Католичко кот. Не то добричко, ме що го фърлиш? Шоколад. Шоколад ли искаш? Да. А, сега нямам и шоколад. Еми... Няма това. Звъни на дъртия да купи. Че, не дей тук, че ми ще падне вътре на обяга. Дай му пусна един SMS да купи шоколад. Е, той мога да го чете, той не знае да го чете. Той е перфектен и грамотен. Тото и основните работи. Долу има меде, кажи я за мен. Тя има шоколадче на него. Пъски! Не го тръскайте, бе. Лекичко така, о, мили, мили, котен ти, мили, мили. Да, добричко. Добричко ли? Оле, удаскаш манито. Да не удраскаш манито. Сега ще направя въсочи. Той иска на папка. Че аз цял ден писах. Плати ли ти парите, она? Ми не ми е платила за един месец. А, защото аз разбрах ти за повече. Коте! И колко пари? Коте! 150 лева, нищо не ми да. Сегова време. И ми няма работа колко. Там? Не вратите, път на помощ. Да, да. Да. Симонка е сега. Да не го пи, да пак пъти. Окей!